Заклещили се? А, анатема, заклещил си се. Лъжиш като долно цигане. А, е това беше бъде готово, мисля две седмици. Признат бък, половин бък. Как казва програмиста на котката си, как я вика? Мак, писи, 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 мак, писи, писи, писи. А знаете ли за програмиста, дед го пратила жена му на пазар? А, това са с... Какво е с кислото мляко с яйцата или нещо второ беше? Да. А, значи, Господ как създал юзера? Като взел мозък без... Кост без мозък от програмиста. Така създал юзера.